Всяка рожба е плод на любовта. Златен рожен също. Преди 15 години ние, семейство Осиковски, поехме по нов път. Влюбихме се в долината на Струма, в южната й природа, в пясъчните пирамиди и мекия релеф, в духа на това място и в древните му винарски традиции. През 2008 станахме собственици на първите 200 декара лозя. Две години по-късно създадохме Златен рожен, без да бързаме, с темпо, което позволява да пазим ценностите си. Любовта към традицията ни отведе до стара сграда в село Рожен, архитектурен паметник. Възстановихме я с грижа и уважение. През 2012 в подножието на Роженския манастир открихме хотел Златен рожен. Уютен, възрожденски, с атмосфера. През 2014 изградихме и избата в село Капатово. А 3 години по-късно разширихме лозята с още 600 декара. През 2018 открихме дегустационна зала с гледка към лозята. Същата година към екипа ни се присъедини Федерико Ричи, утвърден италиански енолог. С неговата визия и с уменията на главния технолог Димитър Петков създаваме от класическите ни сортове вина, които изразяват характера на мелнишкия теруар. В основата на философията ни са и местни сортове: широка мелнишка лоза, Мелник 55, Сандански мискет. Модерни вина, които разказват история. Не само нашата, а на целия регион. Всяка бутилка е плод на екипна работа и любов към тази земя. Вината ни печелят отличия у нас и по света. Но най-голямата награда е моментът, в който ги споделяме с гостите си. През 2022 сбъднахме още една мечта. Музей за ретроавтомобили до избата с над 50 експоната. Колекция от легенди. Форд Т от 1912. Мерцедес 300С купе от 1954. Месершмит от 1961. Дори ЗИС 110Б возила Юрий Гагарин и Фидел Кастро. Машини, които пазят духа на своето време. Тук любителите на виното стават ценители на автомобилите, а почитателите на колите откриват магията на виното. Пред музея вече работи и вагон-ресторант с ретро-кухня от местни продукти и автентични рецепти. Златен рожен вече включва 5 елемента, в които вложихме сърцето си. Лозови масиви, винарна, хотел, ретро-музей, вагон-ресторант. Всичко е част от една идея – да запазим духа на мястото, да дадем нов живот на традициите. По пътя напред, който продължава.